Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ям Ями. Отново сме заедно в моята кухня и днес ще направим нещо свързано с Великден. Днес ще направим една, може да се нарече дроб сарма, но по-добре да се наречем така както се казва, или пълнени агнешки шардени. Какво ще ни трябва за тези пълнени агнешки шардени? Разбира се, ето вижте, това са те, това са всъщност слепи черва от агнета, могат да бъдат от чилите, от каквото и да е, което ще ги напълним. След което ни трябва агнешка карантия. Това, което виждате тук е бял дроб, сърце, това е сърцето, това е бъбрек, това е черен дроб, това, което виждате тук е перитонеума, който също ще ни послужи. Също има и шкембе, което също ще нарежем и ще сложим. След това помощните продукти: лук, който виждате, две големи глави лук, прас лук, булгур, ориз, сушени сливи, кълцана чушка червена, едър червен пипер, чесън и тук вече в тази чашка имаме пресен лук. Това тук е мента, който иска може да сложи джоджан, каквото обичате, магданос, черен пипер, сол и общо взето това е всичко. Ще започнем с сваряване на карантията. Тъй като сърцето и шкембето са малко по-твърди, първо ще сложим тях да се сварят. През това време ще сцепим и ще накиснем бъбрека в оцет и вода, за да може да се изчисти. И вече на един по-късен етап ще добавим в врящите шкембе и сърце останалата част от карантията. И така, скъпи приятели, шкембето вече полувря, както и сърцето се свари. Сега е време да сложим малко сол във водата. Една-две щипки, след което вътре пускаме другата част от карантията. Това е белия дроб, това е почистения вече бъбрек и черния дроб. Те трябва да се варят около 10 минути, не повече. Това тук, което остана, е перитонеума, който ни трябва суров. Това, което виждате, са вече сварената карантия, отседена, изстинала. Сега трябва да я нарежа и да продължим с нарязването на зеленчуците и топлинната обработка. Режете на парченца, каквито си харесате, да не са много големи, да не са много малки. Ето така, на такива купища. Мисля, че е добре. И така трябва да се нарежат всички компоненти от карантията. Ето нарязаната карантия, сварена, нарязана, готова. Сега започвам зеленчуците. Ще ги нарежа не много на дребно, не много на едро, защото от една страна ще бъдат сготвени, от друга страна пък не трябва да са някакви парцали вътре. Това е чесъна. Пресен чесън, някои може да сложат, някои може да не сложат. Аз предпочитам да сложа пресен чесън и прас, вместо пресен лук, или да сложа стар лук. Опитайте този вариант, пък вие, ако си имате ваши желания, си ги изпълнете така, както ви диктуват те. Така както и друг път съм ви показвал, за да сте сигурни, че ще измиете праза от кълта добре. На кръст разцепвате тази част горната и измивате под течаща вода, каквото има. И тогава със сигурност кал, ако има такава, няма да остане. Така, за лука избирам един по-тънък нож за рязане, защото онзи нож, колкото и да е остър, като е по-дебел, затруднява рязането. С този тънък нож става супер. Десетината сливи, които трябва да добавим в ястието, просто разрежете в зависимост от големината или на 4 или на 6 парчета. Зеленчуците са вече нарязани, готови, сливите също. По отношение на ориза и булгура. Аз имам някаква такава своя си формула, че булгура и ориза трябва да бъдат заедно сурови, 1/3 от обема на месото. Месото е 1 кг, значи слагам 150 г булгур, 150 г ориз
Вие постъпете както искате. Ако искате сложете половин килограм ориз, цял килограм, това си е ваша работа. Просто ви казвам, че тук всеки прави своя личен избор. В тенджерата първо слагаме малко олио. Имайте в предвид, че тук мазнина няма. Аз в началото не ви казах, не споменах за олио, но трябва да има мазнинка, за да може да бъде вкусно ястието и да се запържат, ако не е друго, поне зеленчуците. Така в нагрятото олио слагаме пръза, лука и чесъна да се запържат. Може би забелязахте, скъпи приятели, че първоначално сливите бях сложил при лука и пръза, после ги отделих. Сложете сливите в последния момент в сместа, защото те ще дадат черен цвят на сместа, което не е много приятно. Ако това не ви притеснява, когато искате, може да ги сложите, но те нямат нужда да бъдат сготвени предварително. Към запържения лук слагаме по желание червена суха чушка кълцана, малко червен пипер, ако искате може и да не сложите. Аз слагам едро смлян, за да не отцвети прекалено силно ястието. И после слагам черен пипер на вкус и разбира се сол. Следващото нещо, което трябва да сложим, това е предварително измития булгур и ориз. При положение, че не искате да ви слепна. Ако обичате слепнал ориз, тогава не го мийте. Той ще се слепне от само себе си. Когато се позапържи ориза и булгура, слагаме вода. Казвам вода, а не бульон, откъдето е вряла карантията. Много хора правят грешка. Това наистина е грешка, защото карантията, това са паренхимни тъкани, които съдържат кръв, нечистоти и фактически тази вода трябва да се изхвърли, а не да се слага в ястието. В ястието, ако имате някакъв друг бульон, сложете или вода, но не и там, където са вряли самата карантия. Време е да добавим и нарязания джоджан, зелените подправки, ако ще слагате нещо друго. Сега е момента да го сложите преди ориза и булгура да попият водата. И на мен там ми се вижда малко, което сложих, и ще сложа още малко сух джоджан. Така е, тук малко сух джоджан, защото дроб сармата обича джоджан. Така, сега е време да сложим сливите и разбира се нарязаната карантия. Така, и разбърквате добре. Трябва да се разбърка добре, за да може равномерно да се разпределя ориза и булгура. Изключваме котлона и изчакваме сместа да изстине. Започваме да пълним шарденчетата. Няма значение от коя страна ще ги пълните, важното е да са добре изчистени, за да няма, както някои казват, от тях витамин Л или на полски витамина Г. Тези сърденчета са от малки животни и затова ще ползвам няколко такива. Ако дори се окажат малко, не ми стигнат, тогава ще сложа в тавата сместа, която остане и така ще излезем от положение, да се казва. Така не ги пълнете прекалено плътно, за да има на къде да се разшири сместа. Когато ориза и булгура набъбне.
И така, скъпи приятели, вижте тези шардени, те бяха малки, много отворени, трудно се напълниха, но мисля, че така и плънката ми беше доста повече, но мисля, че в този вариант ще се получи добре. Ще подправим още малко отгоре с червен пипер и малко солчица. Мисля, че се получи интересно. Не типично, но ситуацията ми го наложи. Сега червен пипер и накрая още малко сол. Сега трябва мазнинка малко да се сложи. Аз мисля да постъпя по следния начин. И тук имам перитонеум, или някой както казват кърпа. Сега, освен че има силен вкус, така, перитонеума предпазва от изсушаване, от прегаряне. И по тази причина ще го ползвам сега. В крайна сметка разпънах повече перитонеума, кърпата и успях да покрия шардените. Сега ще сложим малко водичка, за да може, ако има нужда, да се досготвят ориза и булгура. И слагам във фурната да се пече. Слагам го в загрята фурна. Ще пече на 180 градуса около 50 минути до 1 час. В зависимост, нали, ще проверям да видя как ще изглежда докато се запече добре ястието. И така, скъпи приятели, ето какво получихме от нашите пълнени агнешки шардени. Вижте как добре се запекаха. Сега ястите горещо ще го посипя с магданозец. Оставяме го да изстине и после ще го пробваме как е на вкус. Сега да извадим в тази чиния от нашите шардени и да ги опитаме. Ето, ще извадя едно парче от края. Да, добре изглежда. Да видим на вкус как е. Искам да ви кажа, че е страхотно. Увряло. Всичко си има. Усеща се вкусовете. Сварена ориза и булгура. Просто е много добро. Сега ще отрежем от тази част, която е от самия шарден. Вижте как изглежда. И шарден е сварен. Сготвяне чудесно. Много вкусно. Ако ви е харесало видеото, оставете по един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. Бъдете здрави!